Și mi-a dat aerire,
продължаваме шефката, шефката специално от абитуриента лични поздрави за всички младежи на Данцига. Специални поздрави от Тицо, специално за абитуриента и за всички младежи. Сега. И направете път за шефката, шефката и учете се от шефката, шефката. Как се пави и тършва на поди, мачи прави, не спина да не бъде. И направете път за шефката, шефката и учете се от шефката. Thank you.
да се срещна между индийска и японската лава, колеги. Всички младежи на Данцинга и след това продължаваме с поздравите отново за всички младежи. Thank you.
Ника, да ги бригаваме на дансинга. Собучена, ама ладен, дали ола не магара, а шалаги камера. Собучена, ама ладен, дали ола не магара, и а шалаги камера. Thank you.
Кани всички, първи, втори, трети, 15-ти братовчеди. От Чалъково, Болярци, Ясно поле, Брестовица, Брезово, на една кръщна ръченица. Айди, колеги!
пари от Батовчени. Всички на долари за промяната на жилищата. И още пари от нас, контрарци. И още пари от нас, и още пари, и още пари, и още пари от нас, за всички Батовчени. Drugi
действие. И още пари от мата. Вожда! На над долар! Поздравявам всички над долар! Вожда! Каню Бълбала! И още 10 точки от Каню Бълбала! Вожда на над долар!
още 50 точки от вожда, от Феню Бомбала. За всички наповар. И още пари от Печо. И още от Печо. И още от Печо. И още от Печо. И още от Печо. Куп пари. И още от Печо. И още от Печо. И още от Печо. И още от Печо. И още куп пари от Печо. И още пари. От вожда. Други пари от Стоянка.
бъдеще. Понеже абитуриента му дойде време да минава и да се обира парсата. Всички да се седнат по местата. Целувка. Също така майката 100 лева, брата 100 лева. Баба Ивана също 100 лева. Баба Наса 200 лева. Паунда, леля Анджела. Дядо Вешко, 50 кинта. Айде, леля Мито. Леля Мито, 100 лева. Други имаш ли от джинса? Желават ти лек път, Рангеле. Айде, забрави баба Мичи, ако направим и ние. Я обезко мина, а баба Мичи не мина. Държи си парите. И още 50 кента от баба Мичи. Яшаве, матко! Ехей! На здраве на всички гости!
Най-лични музикални поздрави от името на Бате Ганчо, който го зрява Жеко полицая. С един тежък алфавет. Още поздрави, махабета да продължава. Поздравяват бащата и майката, абитуриента, всички гости с песента Първом. Довешки. Специално за Митю и за Величка. И още 10 точки от Кошо и Митка. Поповета продължава. Thank you.
народна музика и песен. На здраве на всички вас!
части. Мелодиите продължават. Силата за всички гости на здраве, за абитуриента най-вече. Кавала Содиес. Поздрави от Маско Перика. Всички гости със следващото изпълнение на оркестър Балкан. Айде, колеги, видите. Добре, пожелание на християнска песен. Бъдете живи, здрави и благословени всичките братя и сестри. Благослови на мама, благослови на мама, благослови на мама. Благослови ме, мам,
майката на Марийка. Поздравяваме зетци, дъщеря си. И още пари от Митка и Гошо. За всички танцуващи. И още пари с от баба Грузана от Болярци. Специално за Цензо и Марийка. И още паричка от Богомил. Специално за Цецо и Марийка. Благослови нема, благослови нема, благослови нема. И още парички от Гроздана и Гоцето. Специално за Цецо и Марийка. И още от Пинка. Благослови нема, благослови нема. Абитуриента 300 лева. Нека да му се честити. Рутаваме. Мири, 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 мири. Макаваме. Мири, мири, мири. И още 10 точки. От имета на Величка. Пашто те. Песента да продължава. Домини ме макава. Пашто те. Цецо и Марийка, пашто те си ти казвала, промени ме мангава, пашто те, амава нема. И така, уважаеми дами и господа, пристигнаха 50 точки от Минко и Ивана. Поздравяват лично дъщеря си, която в момента се намира в болница. Теодора, също така Дора, поздравява и зетци и всички на Божни чеда. Извинявам се, грешката е моя. Не е в болница, в къщи си, но в момента не може да присъства на тази абитуриентка. И така, поздравявам всички на Божни с следващото музикално изпълнение на Оркестър Балкан. Живе ми, къде помиш.
Ето, за здравето на Дора и на Стоян, да продължавам в същия дух. За теб и за мен, за сето. Piena,
ubijena, bez akada genena, edevresko oslobos, ona magjena, kam ubijena, nekoveda genena, edevresko oslobos, ona magjena. Живи нам, живи нам, живи нам, живи нам.
И така от нас лично музикални поздрави за неговия батко. Седем били коня, колеги, пожелание. Душа ми плаче, седем бели коня, подарих ти мила, всяка туку искаш, се летиш като птица, но защо забрави, нашата обич всяка съдба, да ще помне, а душа ми плаче, съдба, да ще помне, а душа ми плаче. Още поздрави от нас, козвача коло. Още поздрави от зима. От лошо за нас, и за бача коло. За цялата компания казваме на здраве. Още на пара от лошо. И още от Витан. И така, колеги, продължаваме по желание. До 12. И още от Тончо. За абитуриента и за всички младежи. Още поздрави от абитуриента. Още поздрави от Петко Манчеса, Фригитари от Петко и още от Наско Джоникац. Специално за Ройка и Тошко от Наско Джоникац. Още поздрави за абитуриента и за всички младежи на Децимия. Едно, две, три, четири и още пари от Пешо. Внимание, от Лошо още ли ще поздрави за абитуриента специално, да продължава. И още пари от Красио. Отново за абитуриента, да продължава. От Лошо за абитуриента. И още пари от Петко. Кандрова за всички младежи. Още поздрави. Отново за абитуриента. Мерцедес 63. И така, колеги, продължаваме. И още пари от Печо. И още пари от Тилко. И още пари от Тумашина. Специално и за цялата фамилия. Още и още пари от Петко. Други пари от Попала и Звезда. Шоу,
Това продължава за абитуриента специално и за всички младежи на Данцинга. И още 10 точки от Лицо Тигара за всички младежи. От Лицо Тигара! Thank you.
пишем поздрави за диджей Ангел. Метал груп! И за диджей Асен от Рогош. Кичета продължава. Принцеса специално. И още една пара. Кичет една продължава. И още една пара. Ама стоянка на Божидара. И още пари от Ама стоянка. Ама стоянка на Божидара. Продължава отново за малката принцесса.
принцеса по нейно желание Кючека Гюнте. И още парички от него. Ти чека да продължава за малката принцеса.
Тошко! И още пари от Тошко! Само за Петко! Качете ми дължа!
слуша, колеги. Поздрави от Дюси Винта, предпочитава всички шентари с бюджетно Ферари! Shit!
Yo,
Još
сте пари от Лошо. Я отзвам пари от Лошо. Специално за брат Жеко. Ги чека да продължава. Кажи ми да, да или не за всички младежи на нация. Моля оргета, по-тихо, по-тихо. А сега, Рангел и Жеко хранят бащата и майката. Това са създателите на тези хубави деца. Това са авторите. Айде, бащата и майката да заповядат на нацията. И още една пара от нас, говорящите и неговата съпруга, казва за Митю, за Миличка, за неговите красиви деца, ключека да продължа. Само за Пешо. И 100% взимате от тялото, и на живота търсите заткото. И още една пара от Божито и Митча, ключека да продължа. Вече се родени за сказме. И съпросета взимате от тялото, на живота търсите за тлото, за пари и за голи живете, добре че сте родени за съсве. Родни от дизайнита, лепа за птица, тигри, ключека на кожа. Рак за птица, лоши на пара, от Пешо, ключека казва, за моите приятели, за кръвни приятели, ключека на кожа. От Колю! Ключека от Абитуранда! Йоси на пара от Битко!
Жеко, за Рангел и за всички тигри! И от Жека да продължа! За Жеко, за Жеко, за Жеко, за Жеко! Шмикера, брат ми, говорите към оркестъра и към шмикера. Благодарим на оркестъра и най-вече на играчите. Чакай, как върти Ешаран? Няма, Ешаран ще продължи след 12. Сега. Няма, ще има хора. Жеко. Бати Ганчо. Ешаран. Обаче, преди да има Ешаран, нека да кажа едно съобщение. Това е от баба Ивана. Баба Ивана кани всички гости утре 6:30 да заповядат пред кафе-машината. Тя черпи всички гости от кафе черно до капучино. Баба Ивана кани всички гости без Ериан, без Джулир, само кафе. Ще дойдеш ли, Патиганчо, да си жив и здрав? Айде за Жеко, за най-мощния тигър, Ешаран. Thank you.
и абитуриента. Лични поздрави за абитуриента и неговите родители специално. И за всички гости. Навсякъде извън и вътре. За ти усърмите специално. За гостите от Полярци. И много богати. И не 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 два. И още пари от Катито и Ракел. За папата братя. Пари от Иванка и Митко!
пари от Нато Веско, други пари от Бандерата, и още пари от Чичо Пламен, и още пари от Чичо Пламен, и още пари от Митко Пърцата и Силва. Thank you.
Още 50 точки от Митко!
началото, и още пари от баба Ивана, и още пари от Цветан Ягодина, още от баба Ивана, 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 още от баба Ивана. Thank you.
Thank you.